Много ми е приятно да ви представя Марко и Снежина. Здравейте! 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 Аз искам да си поговорим за веселите неща, които всички са съпреживели с Румяна. Можете ли да ми разкажете някоя интересна история, свързана с вашето приятелство? Историите са доста и са винаги интересни, защото лично аз и Марко така си я наричахме. Руми, Бог да прости, слънчевото момиче, момичето, което винаги се усмихваше и с нея винаги беше голям купон. Ние имаме едно просто така върховно изживяно лято, едно такова прекрасно турне. Аз нямам спомен Руми да съм я видяла намръщена. Може би не съм само аз, тъй като се познаваме доста отдавна. Тя винаги е била засмяна, винаги има какво да си кажеш с нея. Колкото и да ти е мъчно, винаги ще се развеселиш. Съжаляваме, че последния рожден ден успяхме да отидем, просто защото до сутринта така ни остана в колата голямия букет и мечето, което бяхме купили. Така и ние го подарихме. Въпреки че тя милата толкова сърдечно ни покани, ние толкова през нас снимахме в Нова телевизия. Много се смяхме тогава, Марко танцува с нея, защото голям купон направихме. Случката, която най-така много ми се сбила в паметта на мене и на него лично, е когато си забрави Руми талисмана в Хасковски минерални бани, хотела. Каквото руки. Да, талисман, който я пазал от уроки, от зли сили и така нататък, и много тежко го преживя. И най-смешното в цялата тази история беше, че малко преди концерта Любо беше готов да се дигне и да отиде до Хасково от Свиленград, за да го търси в хотела. Естествено, че така и не можахме да го намериме. Изобщо тя много плака, много тежко го преживя, даже след концерта й стана лошо, като почна си втълпява, че ето виж сега, няма го талисмана, тя много вярваше в тези неща. И ние всичките убеждавахме, една колежка там почна да й бае, само и само да се успокои, нали, че не, ето виж силите, лошите, нали. Все пак ние се срещаме с толкова много хора и има някои неща, които могат да ти окажат такова влияние, според мен. И главата заболи, да ти стане много такова тежко. Да, така е. Много преживя, след това колата се развали, трябваше да я правиме. Аз по-днес си спомням, едно весело момиченце, един детски глас, така мазничко говореше се: "Абе, Марко, моля ти се сега да оставиме", и така. Много танци с нея, много игри. Колко роли изигра, че направо... И една от колежките, Мария Кихалова, пея народни песнички, пък Руми си е народна певица. Руми винаги преди концерт я карахме, Дадюва мама по малко, така, само малко, само за ухото, да, и тя му стига, да. С веселите хора винаги хубаво се изкарва, пък при нас певците, всичките, като ги гледам, са веселички, засмяхли. Никога не сме съзнали. Единственото, за което аз се извинявам, че прекъсвам Марко, понеже така сега каза при нас певците, единственото, за което аз искрено се радвам и мога да го споделя с всички почитатели на вашето предаване, е това, че между нас, колегите, аз усещам една топлина и усещам наистина, че всички ние страдаме за Руми. И то всички ние носиме в душата си, просто така още повече почнахме да се... Промениха се, започнахме да се обичаме. Да, обичаме се, направо обичаме се. Винаги, когато някой тръгва на път от нас, винаги си пожелаваме, нали, карай внимателно и така. Просто някакси се създаде една душевност. Единството, за което съжалявам, че жертвата трябваше да бъде най-слънчевото ни момиче. Това е нещо, което просто... Това надали някоя друга певица ще излезе като нея? Не, такава няма да има. Аз си казвам, че няма да има май. Аз искам да кажа още нещо за децата. Значи, като ги вземахме след всичко минало, катастрофите, и ги вземахме и ги посрещнахме на гарата, тук в Централната. С неги мина с една седмица, Снежина ги покани в тях на Агнешко, седнахме заедно, подаръци им подарихме и на двете. Ние ги посрещнахме на гарата, с колата ги докарах до Диана.
Слънчеви. Сега като се искат да не видят къде са, Марко стежи на дечицата на снеги, къде са. Да, станаха голями приятели. Много голями приятели. Марянка е копия на Руми. Единственият човек, който може да замести. Може би Руми, това е тя. Същата, направо същата. Наистина, чрез нея тя живее. Не, че ще продължи, тя е надарена, тя има магията в себе си, тя я носи. Тя просто където мине, остава отпечатък си в съзнанието на хората и мисля, че Руми продължава да живее чрез Марянка. Но все пак да са живи и здрави дечицата на Руми, обърнем за тях, те са живи, те са здрави.